Точно така. Браво. Браво. Водите към вратата. Водиш към вратата. Браво. Бързо. Носиме топките на Йоана и на Маги. И заставаме отзад. Давай. Хубаво. Хубаво. Браво, Йоана. Браво, Маги. Продължава, Йоана. Давай, към вратата водиш. Към вратата. Удар. Супер. Браво, Йоана. Айде, Маги, ти. Искам да вкараш гол. Водиш към вратата. Тръгвай, Пепи. Давай. Удар, Маги. Браво, браво. Фащаш топката и я носиш на Преслав. Пепи, тръгвай сам. Тръгвай, Преслав ще тръгне сега и той. Давай. Добре. Давай.